Здравейте хора, днес ще играе на тази игра Crossmaster Arena. Поредица на ние, ако ви хареса този... Така, да започваме. Ще играе на Adventure, да пише такива парички. И с тези пари мога да отворя пакове. Ето ги паковете. И такива простащи. Един струва 150. Да, аз така знам. Така. Так. Игра. Ага, ето къде се. Опа. Колко съм? Чао. Сигурно трябваше да откътим. Слагам. Ето е. Начало. Где нам тут? Ай, то е. Ага, ето как се почва. Много добре. Ихи. Тая игра сигурно никой не знае, просто нямаш на какво да снимаме. Сгубиха ехи. Направо много се кипна. Да, вече. О, майко. О, да. Вече съм безсмъртен, вече не мога да убие никой никога, дори който не мога да убие. Да. Паричка. Бях играл само един път и все пак бях минал там, нали, туториал. Гордо знам как се играе. Ама... Тази игра не е яка. Мире, бе. Спартанец. Да. О, бах! Ще разбирам. Искаш чичи. И буташ. Айде, трепай за... Майко, сега. Беше брилна накрая. И умря. Чай, що не умря, бе? Убия. Убил го! Майко!
tu nu știu unde stă. Spartaneț, stucă. Dai, mă udară, nu ți-o cunosc să ia. Еми хора, ако ви хареса този клип и ако искате още поредици, кажете долу в коментарите там, ако ще гледате този клип. И ще ви очаквам. Ако ще горе, Ага. Не! Без таку претка! А не чуя как се казва. То е само ви, аз нищо не му правя. Аз не съм разиграл. Сега той другия закон има ударя. Вече го знам. Отдай ще ми го уби. Ако не мога да отидеш там, ей, направо с нагърнането, не знам где си. Știi za мен. Ани. Ани! О! Ей. Ей. Найс. Сега. То вече ако не губя. Си виждам трамвай, ако не губя. Ами сигурно съм трамвай. О, да. Вече ми викайте трамвай, не ми викайте там. Убил! Убил го, нали? Става. Сега трябва да се убим. Ми се убим, бе! Не рея. Ми трябва да правим сега, бе. Май сон. Видим дали това? Ага, е стана. Трябва да отбърваме тези стинки. Няма друг човек да има... Ходи малко, е. Стинка. Де? Не! Колко са? Добре. Ай, ходи де. Само на място ли седи, бе? Бах. Ага. Не, остава ми още едно. Айде.
Però, não. Sto si crea sciafola progenica. Ma neanche depois succede. Oh! Non è creo. Какой апрек? What? You didn't even have me. Oh my god! Vai se stinke. Oh, nee. Dat kan niet weten. Ik wil dat dus mee. No già se non pensi che poi un po' scrivete, tanto che si scoprono la price room, tanto modo la price, stai un cazzo di già.